Здравейте! Днес ще приготвя една рецепта от моето детство. Може би, който е от Северозапада като мен, е хапвал също и той. А именно лучник. Много обичах, когато майка ми го прави. Но всъщност искам да направя малко по-модерна версия на него. И нека да видим какво ще стане. Ще ви издам само и това, което най-много ми харесва, е тази подправка, която слагаше майка ми и прави всичко заедно божествено вкусно, и това е кимионът. И остана любимата ми част – да почистя всичко, което нацапах. Станаха много вкусни. Надявам се да не ги изям преди приятелят ми да се прибере. Смятам, че и на вас ще ви харесат. Пробвайте задължително рецепта.